перфектните донеци. Ама с пълнеж, гледайте. Толкова лесна рецепта, толкова успешна, ще ми благодарите. Значи 250 грама брашно, високо издържане на протеини, 30 грама захар, 5 грама суха мая, 50 мл студено мляко и 2 яйце, 16 тесто. Вече тук добавим 30 грама масло на стайна температура. С това става. Малко олио на ръцете ни. Така трябва да изглежда. Трябва да ги разделим на топки. 40 грама е най-добрият размер. Сега ще видите колко голяма ще расте. Около 12 доната. Оставям ги да растат около 30 минути в стайна температура. Нека видим. Вау, гледайте. Брашно и такава стандартна чашка. Да стана равно от всичките страни. Отварям ги отново и да почиват още 30 минути. Гледайте им размера как стана. 160 градуса. Готови бъдат с пълнеж. Абсолютно същия крем. Учихте вече как да направите. Изпълним донеците. Тънка глава. Ето. Тежък.